започнах с купон. Няма как да не завърша с купон, разбираш ли? Естествено. С недоверие подходиха към мен хората, съвсем заслужено. Ти вицове разказваш? Не, то няма нужда, аз съм един ходещ виц. Като ме срещат хора на улицата и ми казват, нали, вие сте Борис Христов от Капките и аз казвам, да, ние сме. Да. Върна ми се това усещане като дете, да тръпнеш за нещо, да очакваш нещо. Обаче бутона на късмета, какво направи? Какво да стана? Падна ти се Тодор Колев. Какво правим? Вече знам, че мога много повече, отколкото си мислех, че мога. Аз знам, че всеки понеделник съм с моето музикално семейство. То мащабите са страхотни, нали? Страхотни са и в двата смисъла. И в страховити, и в наистина страхотни. Надявам се това да ми е първото излизане на такава сцена, но да е първото от много такива. Някой искам да се отказвам, искам да си хода. Много е странно с мене. Но ето, докарахме до финала. Кой човек не обича да бъде първи? Ти си щастлива от 1 до 10. Колкото и захаросано да звучи 20. Ако има Капките All Stars. Да. Олд или олд. All И в двете влизам с 30. Дори в една стая да има 100 човека, които ти казват, че не ставаш, като има само един, който ти казва давай, можеш. Какво ти пука от там нататък? Точно. Чувстваш ли се малък? Не, си но, окей. но ми е малък. И на мен. Здравейте, приятели на Капките подкаст. Днес студиото ни се намира в арената за грандиозният финал на Като две капки вода сезон Слънце. Нямам търпение да се срещна с всички участници и да разбера как се чувстват часове преди да излезнат на сцената. Останете с нас. Алекс, честита бангаранга. Честита бангаранга и на теб, човек. Голям рев. Това може би ще ми коства и изпълнението, защото според мен никой от нас няма да има глас тая вечер. Абсолютно. То аз кръщях, събудих кумши и беше много готино. Страшно изживяване. Много Беше се радвам, супер. че хората, които не са били родени и не са успели да преживеят 94-та година, преживяха това, което ние... Абсолютно точна Преживяхме. аналогия. Абсолютно точна аналогия. Жестоко. Просто супер. И аз по същия начин се чувствах. И вчера крещях и виках, ти смяташ ли, че това, че ти изпя тая песен, помогна на Дара Категорично, да къде спечели иначе Евровизия? щеш да Нали? спечели без И моето аз така мисля. подобряване. Аз мисля, че ти допринесе много тя да спечели. Извън кръга на шегата, изключително трудно е да се изпее и станцува това нещо, дори по начина, по който аз го направих, което е може би на 2% до Дариното изпълнение по принцип. Хора, това наистина е нечовешко, което направи Дара. Това е един завършен световен продукт. Тук не говорим за български местен продукт. Има с какво да се гордеем. Много, много се радвам да всичко от тук насетне да се получи. И както каза тя, което е най-хубавото, че много се радва, че довежда шоу-бизнеса световния тук до година и всички, които са музиканти, имат тази привилегия да направят невероятни контакти и наистина нещо да тръгне най-сетно при нас в музикален план. А дали според теб ще се справим тук като домакини? Ами, много се надявам, защото ние сме народ, който ни трябва, как да го казваме, натиск отзад, да не бъдем вулгарни, но когато ни опреш ножа до гърлото, както с джирото стана, виждаш, справихме се. И то не е лошо. Така, нали, на сегменти асфалтирахме, но се получиха нещата. Надявам се, че това ще ни мотивира и може би звучи малко фантазиорски, но ще ни обедини. А какво мислиш за това, как не я приемаха в началото? Как я отхвърляха? Аз съм възхитена не само... Хейтерите, професорите на дивана, как се изказват? Аз точно това казвам, че това, щом тя успя да преодолее, психически да се събере, защото тя започна от кълта, тя беше хейтена още от първата селекция. Ми обожавам, аз много харесвам нашия менталитет, да си сипал ракийката, киселото зелце си се нарезала. Да удариш шамар на жената. Да, евентуално, нали, ако си в настроение и да кажеш, не ми харесва. Мазна и е косата. Да. Не мога да го разбера това. Тук музиката е много субективно нещо. Ние тук не подкрепяме нещо, дали ни харесва или не. Ние подкрепяме наш сънародник, който е постигнал нещо зверско в неговата сфера. Това дали ти го харесваш или не. Нали? Абсолютно. И много, много ме разстрои това нещо, защото детето ми расте тук. Да. И ти, предполагам, също си се разстроил, защото ти правиш аналогии с неща, които те засягат и лично теб. Така е. Ужасяващо е. Така е.
Но Евалата на Дара. Евалата. Тя Наистина. напукна това, направи това. Без Така. нашата подкрепа. Точно така. Така и трябва да бъде и това трябва да ни служи като пример. Да. За това, че трябва, когато те натискат надолу, с всички сили да дъпаш нагоре, за да можеш да изплуваш и да покажеш Явно на тия, това да ни те е натискат, начинът на че- оцеляване на наш, като нация на нас, това ни е оцеляването. Да. Дърпането там, нали, Да. с вица с казана. Ще Да, се да, познаваме да, българите да. по това, че като тръгнеш нагоре и те дърпат. Явно това ни е така работи при нас. Тая Добре. сила. Но сега ни предстои нещо не по-малко вълнуващо. А именно финал. Мгм. Кико каза, че ти си най-каненият участник в всичките 14 сезона на Като две капки вода. Сега, когато всичко приключи, когато свърши всичко, защото то така или иначе, нали, вече му се вижда край. Свършват. Така. Всякакви неща свършват. Съжаляваш ли за това, че се съгласи? Как ще съжалявам? Въобще за миг не мога да използвам тази дума. По-скоро изключително съм благодарна отново на интуицията си, за която говорихме в предишния си разговор с теб, че не ме е подвеждала, че точно сега е момента. Както Дара беше подготвена психически да преживее цялото това нещо, така и аз бях готова психически с тези откази толкова дълги години да го преживея това нещо с кеф, а не с напрежение, не с недоволство, не с неудовлетворение от нещо, което не се е получило. Сега с спокойствие мога да кажа, да, Веско, не ми се получи, но ми се получи това. Това е до израстване и до някакси до приемане на нещата, че и черно и бяло в едно се преплитат в един Така е. неделим кръговрат. Така е. Да. Те колко те обичам, ако знаеш. наистина, Направо луд съм И по аз теб. много. Страхотна жена си. И от дете си така. Да, знаеш колко време се познаваме? знам. Чакай, Да. че едни спомени Така. плажни нахлуха. Добре. Така, образите, които имитираше в шоуто на твоите колеги, говоря за Иво Димчев и за Емилия, Да. как мислиш, че повлияха на отношенията ви? Сближиха ли ви или се изложи и каза, ужас беше? Ами не, със сигурност. Те и много ми помогнаха. И всъщност това беше магията, защото Иво много ми помогна в изказа си. Аз наистина се сблъсквах с него като артист. За първи път, разбира се, чувала съм го, слушала съм някакви отделни неща, но така дълбоко да вляза в орнаментиката му. Той има един много специфичен глас, който естествено, че аз го направих пародийно, но иначе изцяло износих образа сериозно и това много ми хареса. А образа на Емилия и на Флорин Салам, защото там е двоен образа, това може би ми е едно от най-яките предизвикателства този сезон. Никога не съм очаквала, че чалга, нали, да го кажем чалга, нали, че поп-фолк така ще ме освободи, така ще се почувствам добре, че съм си свършила работата, защото образа на този Флорин Салам просто ми лепна Велико като... беше. Велико беше. Много ми Аз хареса. съм Чак се човек. оплаших колко Да. ми хареса да ходя като мъж. И другото, че нали, пък съвсем различното, Емилия трябва да е кокетна, секси. Беше голямо притеснение дали ще вляза в този плексиглас. И на всичкото отгоре накрая влязах, викам, супер съм, само че правя едно движение. Така и от тук се почват едно етажиране, и неща почват да излизат. А аз бях малко статична, ако забелязваш, на Емилия. С цел така естетически да изглеждат добре нещата. Добре, а сега за финала Мадона. За финала, между другото, малко, пък и аз не знам, малко прекалено смело подходих. Ма ти наистина ли я избра заради това, че си приличате по зъбите? Не, разбира се, но Нали? винаги много налагало ми се да играе Мадона в фотосесии. Приличам доста, когато ме направят на Мадона и всъщност много не ме правят. И уста, и вежди, и очи имаме общо, като ме гримират. И някакси това ме укрили и направи ме смела да си избера Мадона. Но това парче аз никога не съм го пяла. Просто защото много харесвам и Аба. И дъщеря ми в момента е луда по Аба. И Hang Up, то е знам. микс, нали, знаеш, между да. Аба и Мадона. Между да. другото, Аба никога, само един път са си давали права на парче да се използва в друго парче. Те са абсолютно Бени и този другия, как се каже? На Аба. Да, те никога не дават права. Много са стиснати на това нещо и с право, разбира се, но тук са усетили, че тази колаборация с Мадона ще им свърши чудесна работа и те правят някакви жестоки кинти от тази колаборация с Мадона. Мадона тук е на моята възраст горе-долу, само че в много по-добра форма. Тя тук са едни крака, едни мускули, едни чудеси, просто е много енергична и издъхвам, трудно ми е, признавам си.
Сега Мадона не е гласово чудовище, това го знаем, но тя е купон, тя е шоу, тя е енергия. А започнах с купон, няма как да не завърша с купон, разбираш ли? Естествено, много ясно. Просто не искам да залагам на сигурни неща, нали, на песни, които знам, че ще докоснат българина, това го знам, но искам да бъда себе си, искам да изживея себе си. Добре, да, появи ли се накрая някаква спортна злоба в тебе или не ти пука за победа? Не, човек. А? Наистина, даже аз винаги съм се плашила. Поне Не съм малко, сигурна, че поне мога да малко. износя победа, честно да ти кажа. Сериозно? Да, в този вид, нали, да стана на първо място, винаги нещо ме е плашало от това, защото Ма защо, бе? Защо? не знам, защото и живеем и в такава държава. В смисъл? Смисъл, че дори ме е страх, че ще бъда повече хейтена от това да спечеля. Верно ли? Да. Човек, аз моите победа си я взех. Аз тук вече съм... Аз нямам всичко, което можах да покажа и да ме видят хората такава, каквато съм. Това е победата. Победата тук не е колата. Победата е срещата с тия хора. С приятелството с тия 8 човека. Да. В смисъл, тук има много по-ценни неща. Факта, че ние излизаме и ще се раздадем и всеки един от нас искрено ще подкрепи другия. И дори и като спечели някой от нас, със сигурност ще му е неудобно да се радва. Убедена съм, ще видиш. Това е готино, че сте се Ма превърли страхотно в екип. чувство е, Това, то в страхотно. крайна сметка, това е смисъл. Страхотно е, защото ние де-факто вече на последните лайфове излизаме с идеята, че правим един спектакъл. Ага. Не състезание, не... Добре, ако има капките подкаст, т.е. ако има капките All Stars, Да. Олд или Old. И All в двете влизам с 30. да го кажа хубаво. Ако има капките All Stars, Да. би ли участвал? Със сигурност. Да, със сигурност бих участвала. Вече какво самочувствие? Не, вече знам какво е. Много ме е страх от неща, които не знам дали ще се справя с тях. Сега вече все пак видях, че дори нещо да не се получи, тук няма излагация. Имаш ли нещо, което искаш да кажеш на който и да е, на екипа, на твоите колеги, На колегите. на нас, на моите колеги? На всички. На Това е всички. една магия. Това е една магия, която енергийно се завихря. И това е прекрасно. И благодарността е към всеки един човек. От човек, който е държал отзад стейджмена, до оператора, до звукара, до теб, до Рада, чистачката. Да. Всичко е една химия, една магия. И много се радвам, че аз я знам отдавна тая магия. Но много се радвам, че вкарахме и нови хора. Да. Беше прекрасно. Разстроена съм, цяла вечер съм ревала за Дара. Но сега вече трябва да се Ужас, подготвиш, трябва да се събера. да се стегнеш Да. и да дадеш всичко от себе Каквото си. и да направиш след Дара, много се напълвам. Не. Как? Ще се напъваш много ясно. С тебе съм. Благодаря ти. Успех, благодаря ти Мерси. за това, че беше тук. И аз. Симонче, здравей! Здравей! Как си? Много съм добре, страшно развълнувана, направо така. Вълнение? Присъства, намира се. Добре, след часове ще се качиш на най-голямата сцена в живота си. Да. А? Мгм. Как е положението? Как се усещаш? Още Положението по-притеснена ли си или вече малко утихва емоцията? Да ти кажа, аз се притеснявам от около 2 седмици. Минаха ми някакви мисли през главата, че няма да успея да изляза, че ще изляза и ще се разплача, че нещо ще... Да, много се вълнувам наистина, защото така цял живот, като съм си представила такива неща и сега като предстои да ми се случи и така набъбва вълнението, на максе положението, но сега отидох малко да се климатизирам, нали, в залата и си казах, добре, ще се справя. Така. Налага се да се справя, налага се. Кое е първото нещо, което ти направи впечатление, като видя сцената? Че е супер яка. Страхотна сцена, супер много светлини, много ми харесва. Нямаш търпение да си Кристина Агилера, така ли? Абсолютно нямам търпение. Добре, да, ама Кристина Агилера имат супер много бързи песни с много балет, с танци, с хореография. Ти защо избра балада? Защото цял живот съм се чувствала най-добре в по-баладичните песни. И някак си така естествено си ми дойде идеята, пък и по някакъв начин, нали, да се чувствам в мои води, колкото и да ми е притеснено,
да не мисля за още 1000 неща и така. Има време. Надявам се това да ми е първото излизане на такава сцена, но да е първото от много такива и да имам възможности пък да се изява и с танци. А добре, не мислиш ли, че сега като си на финала не трябва да имаш нещо, което да така, нали, когато има повече хора на сцената, повече, тук само от теб си зависи. Нали, няма кой да ти помогне, нямаш балет, нямаш партньор, тук си само ти. Тоест да разбирам ли, че в теб има силата да вярваш, че можеш да се справиш сама без подкрепление. Абсолютно, аз вярвам, винаги съм вярвала, че мога да се справя и да се преборя сама с всичко. Много пъти съм казвала по време сега на шоуто, че за мен не е важно класирането. Важно е аз да съм доволна, аз да се справя с задачите, които ми се поставят. И не мисля много за това дали има значение, че няма да има много хора с мен на сцената. Вярвам и трябва да се окопитя и да се справя. Добре. Твоята мечта е да имаш концерт в зала Арена Армеец, така ли е? Една от моите Една от мечти, твоите да. мечти, да. Добре, сега нещо няма ли да оставиш нещо на тази сцена, нещо като някакъв талисман или нещо за кадем или нещо, Леле. което да се върнеш на тази сцена? Аз имам песен Катинара, закачила съм си този Катинар за късмет, може пък някъде тук да го закачим да... Работа, не знам. Си, да, прав си. Виж, Прав не съм, се дадах бях ти идея. сетила. Може, но дано да ми се случи и това. Пожелавам ти го от сърце. Какво си взел от капките като опит? Какво ли не си взех от капките като опит, за мен това напълно беше едно училище за характера ми, за това как да се справям с така притеснението си, с колебанията си. И така много неща мисля, че попих като съвети от всички професионалисти, които са тук. И се надявам да така... Не се надявам, аз знам, че ще ги използвам тези неща и занапред. С кой от участниците ще си останеш близка след шоуто? Ами ние с всички си станахме близки. Аз наистина най-малката съм. Може би така леко и за тях съм като дете, както всички казват, нали, детето. Да, и за тях може би съм така малко дете, но успях така да си поговоря с всички на доста теми, да се сближим. С всички имаме общи неща и мисля, че така поне за мен всички са ми близки. Всички. Да, абсолютно. То се вижда, ние неведнъж сме го казвали и аз и други участници, че наистина си станахме като едно семейство. То е нормално за тези месеци, когато се виждаме толкова често. Това съвсем естествено е да се случи. И надявам се да си поддържаме контакти, да не губим връзка. Добре, много ще се радвам, ако е така. И аз. Бъдете заедно. Няма нищо по-хубаво това човек да е заедно с другия, нали така? Абсолютно, особено когато сме в... така, предаването е уникално, но с всичко хубаво си има и така напрежение, нали, винаги. И когато сме заедно и се подкрепяме, сякаш нещата минават по-плавно. Има ли нещо, което според теб е недоизказано? Тоест, има ли нещо, което искаш да кажеш, но не си казала, докато си била във формата? Ами със сигурност има. Аз по принцип тези неща се сещам за тях вече като е късно. Си казвам, трябваше да... Едно такова нещо сега можеш да се сетиш? Изказано като пред Като публиката. Да. Не искам отново да благодаря на публиката. Добре. За подкрепата, за милите думи, защото аз, както в предишния ни разговор с теб, казах, че в началото така с недоверие подходиха към мен хората, съвсем заслужено. С недоверие и в последствие започнаха така да се обръщат нещата и да бъдат много, много позитивно настроени към мен, за което съм страшно благодарна, че се случи. Благодаря ти, че беше част от Капките подкаст. И аз благодаря. Що ме гледаш така? Ти си скина. Чакай, Вики, къде бе?
Не си скинар. Какво дали не съм? Скинар. Скинар? Да. Не бе, Вики, седни бе. Скарах се къва човек. Скинари няма, тук спокойно. Виж. Добре. Виж какво хубаво перде имаме. Да. Лукс Кой са перде. кри зад пердето? Това е яката Шавепс работа. или... Его Швепс. Да, най-хубавия. Добре. Стоняк. Така, Вики, Да. преди финала, изчезнаха ли всички притеснения, че Сега няма... най-голямото притеснение Чакай да и си довърша вълнение. въпроса, да го задам, па след това отговаря. Бе. Гледай са. Вики, преди финала, изчезнаха ли всички притеснения, че можеш да се справиш с имитации или не? Трябваше да изчакам наистина. Затова ти казвам, че трябваше да изчакаш. Да. Да, какво да? Да, изчезнаха всички притеснения. Мгм. И бях много наистина доволен от факта, че се справих с последния образ, през последния образ всъщност. Мгм. И се чувствам много добре, че наистина успях да тествам своето тяло, своите възможности, своя талант, да разбера, че мога много повече. Мгм. От кой лайф започна да се забавляваш в шоуто? Аз се забавлявам от първия лайф, но това се случва, нали, в Аз говоря истински. бекстейдж. Не, аз говоря истински. Да се забавляваш означава истински да се На кефиш. самата сцена ли? Да. Говориш. Да, не само бекстейдж. Ами то винаги има притеснение в някои от образите и във всеки един образ аз винаги имам някакво притеснение и работи, които си мисля, които дали ще успея да направя. Но най-много съм се забавлявал на Павароти, на Фреди, Мгм. на Гуен Стефани бях много притеснен. Там наистина много бях спекал. Той ми личеше, нали? Мгм. Печен. И Джанет Джаксън просто там се почувствах направо уникално. Изкефи ли се? Много се изкефих. Кой образ най-много те изкефи? Джанет Джаксън. Джанет Нали? Джаксън, да. Просто усетих как мога да го правя едновременно, да пея и да танцувам и просто много яко беше. Много. Така, аз бях там, наистина беше яко. Много добре се почувствах. Радвам се. Супер. Разпознават ли те вече хората по улицата? Разпознават ме. Какво Да. викате? Момчето с ананаса на Ага. главата. Ага. Нали? Да. Разпознават ме, много ми се кефят, много са, изглеждат, как да кажа, по-мотивирани изглеждат, като ме видят, изглеждат по-благодарни някакси и чувстват се добре от това, че ме виждат. Наистина ли се чувстваш добре? Не ти ли идва малко Аз ли? повече или? Не, напротив, чувствам се много добре, защото разбирам много работи за себе си. За това какво мога да покажа още. И... Какви работи точно разбра за себе си? Че трябва да примахна притеснението, Така. което го имам основно, нали? Okay. И притеснението и да вярвам повече във възможностите си. Mm-hmm. И вече знам, че мога много повече, отколкото си мислех, че мога. You're good dog. Точно така. Да. Така трябва да мислиш. Супер. Добре, жена ти беше на всеки един лайв на шоуто. Да. Ти ли я караше или тя искаше? Ами, това мисля, че е взаимно. Това мисля, че си е взаимно, нали? Това си е една много, много искрена и много силна подкрепа за мен, да я виждам всеки път. Дава ти в криле. публиката, да, дава ми криле, успокоение, като видя усмивката и въобще като знам, че там се чувствам много по-добре. Тя ли е твоето хапче за спокойствие? Ами повече сина ми е хапчето за спокойствие, да. Да, защото при нея може да има от време на време малко... Ами да, има критика, има моменти, в които не харесва това, което съм направил и иска да го променя. Говориш за в живота или на сцената? И на сцената и в живота. Така ли? Разбира се. Кое не Нормално. ги хареса на нея, на това, което ти направи? Тя винаги изисква повече от мен и знае, че мога повече. Mm-hmm. И в някои от образите има някакви работи, които аз не успях да направя и тя това не хареса, че нали, имаше работи, които тя ми каза направи ги, ще изглеждаш по-добре. А кой образ тя каза номер едно? Това ти беше най-добре. Последния. Джанет Джаксън. Джанет Джаксън, да. Така ли? Да. Това тя си изкефи на Макс. Да. Така.
Ясно. Добре, успокояваше ли, наистина ли те успокояваше тя, като беше в публиката? Ами да, чувствах се по-добре. Имаше в един лайф не беше там, защото нали, ние имаме някакъв определен брой покани. Да. И просто в един лайф, защото имаше много хора, които ми писаха и имат мечти нали, да отидат на капките. И реших един от лайфовете да дам възможност на хора, които ми пишат, да присъстват на... Как се почувства тогава, когато точно Почувствах в се- този лайф, който тя нямаше? А пак се почувствах много добре, защото знаех, че сбъдвам някаква мечта за някой. И карам някой да се почувства по-добре, да се почувства по-щастлив и мотивиран. Това ли ти даваше криле да се справиш добре? Ами да, може би да. А това за кой лайф говориш? За дуетите. Когато бяхте дуети. Да, с Орлин Павлов. Ти беше с Орлин Павлов, Да, нали така? да. Добре. Много готин човек и искам искрено още един път да му благодаря за подаръка, който ми направи. Подари ми инери слушалки за сцената. Да, благодаря му много. Ти вече спечели, пееш или лъжеш. Да. Можеш ли да спечелиш капките, Викторе? Ами, аз вече приличам на победител, в смисъл, аз побеждавам всяка вечер. Аз не смятам, че трябва да търсим top of the top, нали, както Добре, се казва. окей, ще задам въпроса по друг начин, Да. за да ме разбереш. Добре. Вече спечели 5000 лева от пееш или лъжеш. Да. Сега можеш да спечелиш кола от като 2 капки вода. Не знам. Нямам представа. Искаш ли да Мисля, спечелиш кола? че не съм аз човек, който трябва да е победител, но ако е писано... Защо да не си ти? Защо? Защото много от колегите ми, от артистите ми бяха много, много силни през целия сезон. Почти във всеки образ бяха много, много добри, а при мене малко падах. Нали, с всеки образ имаше малко падеж, имаше разочарование. Лично аз ги давам тези разочарования, тези моменти, в които не съм успял да се справя и смятам, че има по-добри от мене и хора, които наистина повече заслужават колата от мене. Така мисля аз. Това е право на мислене. Да. Както искаш така. Нещо за финал искаш ли да ми кажеш на мен, на екипа, на капките или на някой от капките? Ами... Имаш ли нещо, което искаш да остане? Това, първото, което искам да кажа е, че аз ще направя този белег на тялото си. Нали знаеш, сега е модерно, тато си такива работи. Да. Може би ще си направя някъде по тялото едно слънце. Мисля го и ще го направя. И то ще символизира сезонът слънце. Да. Но този белег не е малък ще е. Голямото нещо, което е той вътре в мен е една емоция, която вие зародихте в мене. Една емоция, която ме кара да вярвам, че мога да бъда по-добър, да вярвам, че мога да давам добро и да вярвам, че света може да е по-добро място, защото това, което давате на мене и на всички артисти, на всички хора в България и може би в света, е нещо, което те кара да се просълзиш и да се усмихваш и да разбереш, че света може да е по-добро място. Капките наистина е нещо, което няма как да забравя. Това остава... Антидепресант. Да, точно. Нещо, което ще живее с мене и ще живее в поколенията в моето семейство и ще бъде предавано. Бъди здрав, Викторе. Благодаря ти за това, че беше тук. Поздрави на семейството ти, целуни и детенцето. Да бъдете много щастливи заедно и много късмет във всичко, което Благодаря. Благодаря. Супер пичти. Дънди, как си, приятели? Как я карам? Все едно и също правя. На финалната права? Не мога да повярвам, Боби. Наистина не мога да повярвам. Голям кеф. Голям кеф. Кеф? Да. Не ти ли е мъчно, че свършва? Не. Не, искаш да ти се махне от главата. Не бе, разбираш, че ме е мъчно, ама кеф, че сме на арената, искам да кажа, че това е голям кеф, тази организация на финала на... Това е велико. Това казвам, че е голям кеф. Това за един артист е доста голяма работа. Да, много. Направо, аз не си дах сметка, ма идвайки насам, направо си викам, аз отивам на арена.
В смисъл, тук не е да пееш зала едно на НДК, не е театър Ардвент, не е нещо Да, там да. 904 хиляди човека. Тук е в пъти повече. Да. Чувстваш ли се малък? Не, си но, окей? но ми е малък. И на мен. Да. Сме живи и здрави. Не, чувствам се, как се казва, капчицата, която може да направи шоуто по-велико. Точно Разбираш така. ли? Браво, Не се момиче. чувствам малък, но не се чувствам и голям. Нали? Браво. Такова, арената за мен работи. Чувствам се точно тая капка, която си казва, ето тази щипка сол, която ще направи манджата да изедем. Браво, моето момиче. Нали? Браво. Моето момиче. Страхотен си. Страхотен. Не, наистина, страхотна си. Много те харесвам и си много добро момиче. Нали? Така. До първа фаланга. Да. Няма проблем. След това Така. вече... Искам да те питам нещо. Да. Вярвал ли си, че човек като теб ще пее на живо в най-голямата сцена в България, а именно Арена Армеец? Ами, не. Но съм си го мечтал. Което значи, че съм го вярвал. Естествено. Щом съм го мечтал, вярвал ли съм Сега, го? ако си го Това постигнал, сега, ако падне едно дърво и никой не е чул, че то е създало шум, то всъщност паднало ли е? Същото е ти, щом си мечтал да пееш на арената, всъщност ти вярвал ли си, че... Не знам, тебе питам. Аз малко се чувствам като Цвайнщайн в момента. Много добре. Супер, приличате си. Нали? Да. Ти вицове разказваш? Не, то няма нужда, аз съм един ходещ виц. Аха. Няма нужда, така е прав си. Питай къци. Ти знаеш ли го това за зая, където се научил да диша през и седнал и умрял? Това е. А с зомбори седиме едно представление, става някаква тъпа пауза, гръмна му микрофона, нещо си, за да му го сменят. И аз седя и вика, ай, кажи нещо. Викам, кажи нещо. Като му излага пред публиката, сигурно съм мечката на циганина с гадулката и излиза там прей номера. Маймунката на по-скоро, извинявай да не обиждам циганина. На Рома, айде. И аз седя, викам, ами ако баба имаше дядо, щеше да ми бъде. И публиката 3 минути се хинат и успяха в тези 3 минути да му смирят микрофона. Ще да взема водата. Чакай, не пий са вода, бе. Жаден съм, бе. Няма да пиеш сега. Остави водата. То да не е ракия вътре, бе. Или водка. Вода. Мене ли ме гледаш или лапата? Не, никога няма те погледна, ама няма проблем. Защо да не ме Ма погледнеш? поне те Грозен виждам, ли си? аз мога да не те гледам, ама те виждам. Толкова хубаво момче си ти. Добре. Как го добута до финала? Даде ли пари за това нещо? Знаеш как? На куц, крак, куркумин и противовъзпалителни. Така. Буквално така го добутах. Така, добре, окей. Куркумин. Куркумин, той е за възпаление. От време в време, ако имам криза, минавам на диклофенак. И общо взето, да. А как лекуваш възпалението в мозъка? Не го. Оставяш го да Боли. се възпалява. Да си се възпаля. Колко Но- повече се възпаля, толкова повече ставам креативен и затова ми е добре. И си красив отгоре на всичко. Как? Аз виж каква хубаво. гуш съм оправил. О, не, много те харесвам, страхотен си. Къде е камерата? Така. И двете имитации, които сам избра в началото и сега, са рок. Какво да е? Това означава ли, че там е твоята сила, рок? Не знам дали това е моята сила. Но тази Добре, музика там ми е- харесва. Да, там е Това е музиката, която ми твоята харесва. природа. Да, обожавам жицата, обожавам той е подреден хаос, който е рок-н-рола, обожавам първичността му, обожавам непринудеността на рок-н-рола и това обожавам. И може би затова и обожавам и Дара, защото Дара е това и точно това пък изпечеля Евровизия, разбираш ли? Дара е рок-н-рол, бейби! Нали, велико. И затова обичам рок-н-рол, защото там може просто да... Ако може и да пееш, става още по-хубаво. Аз съм малко притеснен, защото си избрах AC/DC и си се наших много лошо с това, но поне песента ми Мислиш харесва. ли, че песен на AC/DC може да спечели, да ти спечели финала? Да ти кажа ли честно? Да. Не ми пука. Ма наистина. Това за първ път го чувам. Но некой да не му пука, че ще спечели първо место. Да, не ми пука. Наистина ме се тая.
Аз не съм тук за да печеля, аз съм тук за да се забавлявам и да си Това изкарам нито един хубаво. преди тебе не го каза. Нали? Един от участниците. Всички Никой ти не го казаха, каза. майка му стара кралица. Никой не го каза това. Всички казаха, аз съм за колата ли бе? Да, всички искат да спечелят много. Добре. Да. Аз ще съм за тротинетка електрическа. Защото да не плащам на лимончетата. Зад колисите винаги имаше някакви смешни неща. В което аз не съм бил част, надявам се. Напротив, винаги. Кажи Няма да нещо. забравя Бети как можа да... Ме тя сама си го на Хендри Бети. Какво? От на кафе. Седи и вика, нямало е Бети, дай вземи ти микрофона, вземи бекстейдж интервю. Викам, аз ще ти правя заплатата ли ма? И само гледай какво става. Викам, къде е Бети? Някой знае ли къде е Бети? Къде е Бети? Къде е Бети? И цялото интервю беше къде е Бети. И великото беше, че Орлин Павлов, с него справихме такива смешки, като снимаме Съни Бич, и му вкарах една реплика. Викам, къде е Бети, обаче има 2 майбаха на паркинга. Ако не знаете, 2 майбаха на паркинга. Докато го вденеш, нали? Но, защото Маги Халаджан кара 1 майбах, ама 2 майбаха вече си е добре. 2 майбаха е много хубаво. Има 2 майбаха. Маги, 2 майбаха. Боже. Казвам здравей на Весела Бабинова. Здрасти, Боби. Казвам ти здравей. И аз ти казвам здравей. А не, аз ти казвам чао ли? Не, А. просто ти казвам здравей. Как си? Добре, вълнувам се много. Има защо, нали? О, Меко Има. казвам. видях залата и леко така ми се пристисна тук. Имах спомени, че не беше чак толкова голяма, но Сцената е огромна, нали? да, не мога да си представя, че сега ще излизам на нея, няма да гледам. Някога качвала ли си се на по-голяма сцена от тази? Мисля, че не. Единствено НДК, ама НДК не е по-голяма от тук. Така е на половината, Да. даже по-малко. И като зрители даже. По-малко, да. Поне Много 3 по-малко. пъти. Да. До мащабите са страхотни, нали? Страхотни са и в двата смисъла. И в страховити, и в наистина страхотни. В страховития защо? Не мога да си представя какво е да излезеш пред толкова много хора, обаче нямам търпение да разбера. Мислиш ли, че после вече сцените ще станат малки или? Не. Аз все пак съм част от трупата на Малък градски зад канала, където имаме само 200 и няколко места, въпреки че съм играла и на много други сцени, с пъти повече места. Но напротив, аз не гледам по това нещата. По-скоро по това какво има на тази сцена, не толкова пред кого. Весе, миналата година ти беше в същата тази зала като подкрепа за Владо Зомбори. Да. По-миналата. По-миналата. Да. Точно така, да. По-миналата По-миналата, беше. да. Да, извинявай. Да. Значи, по-миналата година ти беше като подкрепа за Владо Зомбори. Гледаше отдолу. Да. Сега местата се смениха. Ти си горе, той е долу. Да. Къде вълнението е повече? Да, може би, да ти кажа честно, да, това е един интересен парадокс, че понякога, когато твоя човек или дори да е някой твой много близък човек, независимо дали е половинката ти, е горе на сцената и му предстои нещо толкова важно, ти се вълнуваш като че ли в пъти повече. Точно, да. Защото някакси хем се поставяш на негово място, хем обаче се вълнуваш и от негово име, хем се притесняваш дали той ще се справи добре и се чудиш колко ли той се е притеснил в момента и някакси това напрежение и този адреналин се разклонява в много канали, докато когато си ти, като че ли просто си казваш, моля те, дано да се получи, да се справя добре и не мислиш чак толкова за още 150 компонента. Абе, като си долу, каквото и да направиш, не можеш да помогнеш. Защото Точно, не зависи от теб. Да. А горе знаеш, че дори да е най-лошото, ти Да. си виновен. Да, точно Някакси така. приема се, нали? Минава помежду другото. Добре да е, ако той е на първия ред, говоря Да. за прекрасния Владо Зомбори, ако е на първия Да. ред, как мислиш, той повече ще те надъха ли това и ще те притесни това нещо? Той винаги по-скоро може само да ме надъха, не и да ме притесни. Той, според мен, той ще бъде през цялото... Той има много навика да си... Той си яде някакси, не знам, кожичките на ръцете, не ногтите, но кожичките на ръцете. Аз много му се карам и той ми беше казал, че след първия мой Ако лайф... поканите на гости, у вас няма да. Особено ако той готви. Това ти го гарантирам. Той не. Не ли ти? Значи може да дойде. Моите са добре. Но той ми каза, че след първия мой лайф е бил абсолютно тук целия обелен се едно. Нов слой се е показал долу, така че сега на финала не знам как ще бъде, но той винаги
По-скоро чувствам като подкрепа, разбира се. Не е, че ме притеснява с неговото притеснение. Напротив, само това, че знам, че ще присъства, вече ме прави с една идея по-спокойна. Но една мини идея. Не някаква много сериозна Това мини идея е готина. Мини идея. Една мини идея е по-готина. Да. Тоест, той винаги те надъхва, така ли да разбирам? Да. Абсолютно. Добре, защото аз принципно от моя гледна точка го казвам, по някой път не ми е много приятно близките ми да ме гледат. По някой път. Аз да ти кажа, при мен е обратното, и за представления важи същото, и за разни премиери, да речем на филми, на сериали, няма значение. По-скоро самия факт, че знам, че са там, Да. ми дава така една сила и по-скоро приятна подкрепа, отколкото нещо да ме напряга. Веса, ти полетя в капките. Буквално. Мислиш ли? Да. Ти имаш предвид за Еванесънс, че литнах там. Много беше хубаво това. Не е само това, аз принципно си говоря. Аз така го чувствам. Но да кажем, че за това, за което ти мислиш в момента. Именно за имитацията. Да. Имаш ли нещо по-сложно от това? Въобще сложно ли ти беше? По-сложно дали е имало от летенето в Да. Еванесънс? Да. Олеле, да. В пъти по-сложно. В пъти по-сложно имаше за мен. Просто аз не знам дали това си го споделяхме и като си го разказвахме, като гостувах в този другия по-дългия подкаст, но по-сложно беше за мен със сигурност, защото аз си бях поставила очаквания, които бяха много високи спрямо мен самата. Много неща не се оказаха такива, каквито съм си ги представяла. Оказа се, че независимо, че все пак съм актриса и дет се казва, излизам на сцена през почти всеки ден или през вечер, айде. Има много неща, за които чисто психологически не бях подготвена. За живото предаване, за някакси като че ли телевизионната публика, за само тези 3 минути, в които ти трябва да си абсолютно концентриран и някакси на себе си, ако е възможно. Нещо, което аз имах чувството, че в поне 4-5 лайфа много трудно ми се случи. Да съм наистина на себе си. Имах чувството, че мозъка ми води 15 паралелни монолога, нали, леле сега какво беше, тук дали ще го доизкарам, какво ми беше казала Михаела, това дали сега го направих. Тази концентрация за мен беше голямо изпитание. В комбинация с сърцебиене и всякакви други подобни неща, но аз съм много щастлива. Сега накрая. Просто наистина съм много щастлива, защото мисля, че научих супер много. И то не само някакси за цялото, ако щеш и за професията, защото тези неща са много тясно свързани с нашата професия, макар и не съвсем едно към едно, но научих много и за себе си като човек. Опознах се в някакви други ситуации, в които аз не бях изпадала и само съм имала представа как евентуално бих реагирала в такива ситуации. Добре, това не ти ли попречи малко да се забавляваш? Това притеснение, което имаше? Да ти кажа честно... че ти взе от времето? Разбираш ли? Аз така, там ми усещам нещата. Не да ти кажа. Аз дълго време така си мислех. Защото и вкъщи Владо ми казва, ти трябва, нали, да се отпуснеш, обаче сега в крайна сметка има такива неща, които е много лесно някой да ги каже отстрани. Да. Нали, забавлявай се, отпусни се малко. Нали, това е като си притеснение, някой ти каже спокойно. И все едно ти на мига ще се успокоиш. Обаче, просто всеки си върви с някакъв собствен ход и темпо. И аз реших, че не искам да се противопоставям на моето темпо и задължително да слушам този, онзи, било той Владо, че аз, разбираш ли, трябвало да се успокоя и трябвало да се забавлявам, защото аз знам, че аз имам някакъв мой начин, по който нещата ще ми се случат. Аз и той сме различни хора. Разбира се. И съответно това, че той е как да кажа, спокоен, по-не му пука и си позволява да бъде перде, аз никога не съм била такава. Цял живот винаги съм искала да се справям добре, да не разочаровам този, да не разочаровам онзи, да си изпълня нещата според както аз съм си сметнала, че трябва да бъде. Нали? Нещо, което сега усетих, че това трябва просто да го пусна. Точно така. Но някак си ми трябваше да извървя именно този път, за да го разбереш. За да го разбера и да мога следващия път в някакво друго предизвикателство, подобно дали ще е филм или нещо съвсем различно,
Аз да си вече извървяла този път, да си кажа, аз знам как трябва да стане и знам, че трябва да гоня някакви свои други цели, а не да се занимавам с очакванията си, с летвите си, ама тук всички са певци, само аз не, леле, как ли ще се излагам и така нататък. Напротив, просто да си гледам наистина собственото удоволствие, своя път и да се радвам на това, което имам като даденост в конкретния случай. И да не се съдя толкова строго. Да, аз за това имам предвид. Да. Точно това съдене и това как другите ще те възприемат, точно това е, според мен, това питам, дали не ти взе от бомбончето, разбираш? Мислех си, че ми е взело, обаче аз просто осъзнах, че аз трябва да го мина така по този начин, за да може в един момент да се отпусна. Да, може би този момент дойде твърде късно, но аз като че ли много се бях натоварила и с това, че някакси не съм певица и може би сега пък се очаква, че трябва да съм и да се справям също толкова добре. И в един момент си казах, че има някакви много по-важни неща от това. Точно така. И се отпуснах. Имаш ли самочувствие за мюзикъл сега? След капките? Не. Или желание? Не, нямам желание такива. Нямаш желание, нямаш самочувствие? Нямам желание, но не самочувствие в смисъл. Аз си имам самочувствие, такова професионално си имам. Това е друга тема. Нямам За пеене говорим. въобще. За За пеене пеене говорим. нямам такива наклонности по принцип. Да. Харесвам мюзикали, но не съм се нещо засилила в тази посока. А защо избра Лейди Гага? Лейди Гага- Има ли нещо, по което си приличате двете? Лейди Гага много ми харесва като артист, защото е безкрайно талантлива в почти която и област да я пипнеш. Нали, тя свири на китара, на пиано, пяла е с изключително много знаменитости, които абсолютно признават нейния талант. Страшно ми харесва това, че изобщо не й пука. Сега, то може би само така изглежда, нямам представа, но в годините всички интервюта нейни, на които съм попадала и които съм изгледала, много ми харесва как те я провокират постоянно с някакви въпроси, още от самата и първа поява на сцена. Тя изобщо не им се връзва, отговаря им изключително равно, без въобще да се закача, да речем, дори понякога е имало някакви обиди от страна на интервюиращи, за които тя грам не се хваща. Напротив, отговаря им абсолютно над нещата. И не знам, това, че може да прави толкова много неща, много ме респектира. Харесваме много и в двата филма, в които съм успяла да я гледам, в къщата на Гучи, в A Star is Born, в Роди се звезда. Според мен там направи страхотна роля. И някакси точно това ми харесва, като че ли тя много пъти казваше след това в интервюта, след този филм с Брадли Купър, Роди се звезда, че дори в една стая да има 100 човека, които ти казват, че не ставаш, като има само един, който ти казва, давай, можеш. Какво ти пука оттам нататък? Точно така. Перфектно. Да. Някакси това нещо много така ми беше направило силно впечатление, защото тя много го повтаряше наистина. Но това, че ни дреме, така да се изразя, и да е малко по ежедневен изказ. Ни дреме, ни пука. Даже съм чела, че в колежа ли къде, не си спомням, имало някаква група от нейни там са студенти, които тази група се е казвала Стефани Джерманота, никога няма да бъдеш известна. Нещо са хейтали там и нещо не са я харесвали, подигравали са и се, защото тя винаги си е била така особена и като обличане, и като въобще разбиране, може би, за света и живота. Колкото повече храниш, толкова повече човека става, ако стига да има, нали, сърцето и душата да го приеме по правилния начин, избухва като звезда след това. И става... Ето сега виж, нали, Дара. Много се радвам за нея. Как, много. Всички се радваме. Много, наистина. Ама помниш какъв хейт беше от българина? Аз се възхищавам най-вече, смисъл,
труда, който тя е положила, не мога да си го представя. Знам, че е огромен, но не го знам какъв е, не съм го видяла какъв е, за да мога да си го представя съвсем нагледно. Само в главата си имам някакви идеи какво е било, но най-вече и се възхищавам за това, че тя просто успя да го, може би, преглътне и да си каже, аз нямам право да се дам на това нещо и не мога да го взимам това предвид. А трябва да взема предвид това, което аз знам, че съм, мога. Тоест, слушай себе си. Ами да, се оказва. Точно, да. И хората дори около тебе, даже по някой път и близките са вредни. По някой път. Има го и това, да, случва се. Винаги трябва да слушаме себе си, това е положението. Да. Така мисля. Да. Разкажи ни нещо, което... Имаме ли право да пием? Разбира се. Или то само опитай седи го. за кръста? Естествено. Пих преди това. Харесва ли ти? Готино, нали? Да. Аз го опитах и съм много доволен. И аз съм доволна. Добре. Разкажи ми нещо зад колисите, което се е случило, което е смешно. Освен, че ядете като разпрани. Това е много срамно. Какъв е този сезон с тия отзад неща? Аз като влезна се фащам за главата. Ние почнахме в един момент вече да се това състезаваме кой какво ще измисли. Първоначално беше Иво с ягодите. Така. След това изведнъж почна Дънди с гроздето. Аз с лекарствата съм там. В един миг вече Борис почна да мъкне баници, пици, Еми козунаци, покрай там Великден на кой сина и става на 18. Ние вечно в един момент само си търсехме поводи. Да. Но най-смешното е, че всичко се изяждаше. И още по-важното е, че нищо не е качено. Готнала съм го. Така ли? Да, ама... Добре, готова. Защото ние сме там, искам да кажа, от 1 часа. Ние не отиваме в 7 и, нали, все едно час преди това да се почва някакво нагъване. Да. Ние отиваме в 1 и все пак се подкрепяме малко, защото малко ли? Не може гладна мечка наистина хора не играе. Аз съм чуш, че 7 дена, 6 дена вие не ядете, за да ядете на 7-я там отзад. Ама ние наистина имаше нещо такова. Нали? Пазим се, за да може горе-долу да сме във форма. Особено често пъти половината бяхме се с голи кореми, голи баджаци, там кой каквото му се наложи. И се черпехме малко, но то така за фасона. Ама си се изяждаше, ма ние всички, не само участниците, да не си мислят хората тук, че ние носим, пък само ние си го ядем. Да ви е сладко. И я заслужавате. Да, много смешни моменти имаше, защото наистина ние си говорихме с теб и предния път. Това мога да кажа, евала тази година на продуцентите и на хората, които са се грижили, може би, се погрижили кого да поканят. Така се случи, че събраха хора, които наистина си допаднаха. Наистина си допаднахме, създадохме връзка помежду си, вече имаме оговорка за вила, конкретни дати, кога се събираме, кога отиваме, те първа предстои да се разбере кой какво ще носи и така. И то просто този път, слава Богу, за да се видим и да сме заедно, без да има някакво напрежение, че в 8 часа ще следва нещо, за което наистина пак казвам, аз съм много благодарна, както и всички други, защото това беше една много добра основа, като че ли шоуто да бъде толкова успешно, защото ние наистина се разбирахме и се подкрепяхме и много си давахме кураж едни на други. Независимо дали днеска някой се представил по-зле, дали друг е недоволен, дали журито му е казало ти не ставаш за нищо или пък нещо съвсем друго. Просто това, че ние някак си бяхме така една добра спойка, беше супер. И оттам нататък... Ами да, дали ми е било притеснено, дали ми е тъпо, че не съм се забавлявала, не ми е тъпо, много ми е добре, чувствам се супер от това, че взех това решение да участвам. Минимум, защото срещнах тези хора, които най-вероятно иначе нямаше да срещна. Веси, благодаря ти. И аз ти благодаря. Стискам палци за големия финал. Да. Стискам палци за големия финал. Не припадай, стегни се. Всичко ще бъде наред. Дишай дълбоко. И вярвам, че нещата ще се наредят по най-добрия за теб начин. Иве, здравей! Мараба! Как си, брато? Бивам. Как е положението? Не знам, страхотно е положението. Номер 1. Има ли енергия? Тя сама ще си дойде енергията. Аз няма нужда сега да... Да се абиш. Да. За какво се абиш? Много ясно. Иве, ти не обичаш класациите, нали така? Обаче виж какво се случи.
попадна в финалната четворка. Какво означава това за теб? Тя не е тя нали вече няма финална четворка. И как ще няма с 2 точки напред сте? Верно, да. Не е малко това. Добре. А и плюс това си има 4 фаворити за първото място. И това сте вие. Всеки може да спечели наградата, но фаворитите сте вие. Ясно. Какво е усещането да си в тази класация, Иво? Ами, както ти казах, за мен е безразлично. Абсолютно безразлично. Да. Поне малко не ти ли стана приятно, бе, приятелю? Поне мъничко, така да не се ли скефи, че хората оценяват това, което правиш? Ами, хареса ми това, че много хора искаха да съм в финалната четворка и аз съм в тази, те са доволни и щастливи. И аз съм доволен, защото те са доволни. Това малко ли е? Не. Добре. Значи, Перфектно. значи, За мен е значи идеално. има щастие. Има доза щастие. Добре. За първата награда няма какво да те питам. Ясно е, че без значение. Ти книжка имаш ли? Да. А кола? Мгм. Каква кола? Хубава ли кола имаш? Голяма. Голяма и скъпа. Сега вече сигурно не е, 5 години. Значи май трябва да я смениш. Не, аз искам с голяма с по-голяма да сме. Не, тази ти е малка. Мгм. Да беха дали някаква голема кола, тия пък гледай какви. Не разбира се, имам много багаж. Имам Така и ли? цяла банда да влача. Нищо, ще говорим с спонсорите да дадат по-голяма, ако вземеш ти. То книги, то са ветрила, то са помпони. Ти знаеш колко багаж имам. Червила. Помпони, червила имам едно само. Само едно. Какво е? Какво на цвят? Такова оранжевичко, леко. Оранжевичко? Червено, оранжевичко. Че Има различни. Аз имам такова, дето не се трие. Дет не се трие. Да, моя грим не се трие, защото много се пота и да не се размазва. Като се пребереш, как го махаш тогава? Смъка. Смъка. От целувки и любов. Целувки и любов. Да. Тоест искаш да кажеш, че се прибираш и за да си махнеш грима, ти се целуваш и правиш любов. Да. Колко е Това е хубаво. Страхотно е. в кръга на шегата. Добре, че майтапа си кажем истината. Значи се плюнчиме, за да си махаме грима. Някои червила много трудно се маха, да. И понякога си хода така на червени, гримиран, да ти каже, въобще не ми пука. Не ми приличаш на човек, на който му пука, от каквото и да било. Което ми харесва. Бъди здрав за това. Така, ти имаш едно желание от бутона на късмета да не ти се пада Тодор Колев. Да. Обаче бутона на късмета, какво направи? Какво стана? Падна ти се Тодор Колев. Какво правим? Как се чувстваш от този момент? Как го преживя? Добре го преживях. Не ми беше тежко. Беше ми приятно да работя върху този образ. Но много се притеснявах нещо да не го сбъркам. Си спомня, че от притеснение много не го докарах, но иначе знам, че мога да го правя перфектно. Да. Тоест, трябва за втори път да те поканат евентуално? Не. Аз съм си го направил на генералната, направил съм си го на репетицията. Те си го делат на колко Аз съм си го направил перфектно и Да. знам, че мога да го правя. Да. Това, че много се притесних на лайфа и доста го така обрах, после го и това си е вече просто технически проблем. Но аз знам, че минах през този образ и ми беше ужасно. Беше ми приятно, да. Не очаквах, но ми беше приятно. Кой беше най-трудният ти момент в шоуто? Най-трудният момент да преодолея общото притеснение и това, че не съм в свои води, за това, че не боравя със собствено съдържание, с моите песни. Моето творчество си е някаква крепост, която аз съм чувствам много сигурен. И като ми я вземеш, и като ме слониш така с някакви чужди обувки, аз се чувствам много уязвим, много притеснен, много плашен и много несигурен. И така малко нещата на случайност се случват понякога, на случайност не се случват. Ама обаче ти сам се постави в това, нали? Така да сме честни. Аз сам се Ти поставих. сам се постави в това. Аз исках да мина през това. Така, значи, нали, не е взел някой да те остави. Не, Ти аз си решил много научих. Но то човек понякога така трудния начин ги научава. Какво научи го? Научих, че мога да имам стойности извън собственото си творчество.
извън Това е собственото огромно съдържание. нещо, което това наистина, ако си... Да, защото аз не го вярвах и никога не съм пял и чужди песни, никога не съм смятал, че мога да пея чужди песни. Просто, нали, това ограждение на творчеството ми, на всичките мои спектакли, на всичките мои номера, на всичките мои песни, нали, това е, аз чувствам толкова удобно и приятно вътре и когато съм извън това, аз им чувствам, че нямам стойност. И капките по някакъв начин ми показаха, че публиката и хората намират стойност в мене и извън моето собствено творчество, защото очевидно аз като артист присъствам и във всички тези образи. То не може някакси да изчезнеш и да се скриеш напълно. Няма как. Означава ли, че от тук нататък вратата е отворена за някакви нови неща, които са извън твоето изкуство? Добре, открехната. Айде открехната, не отворена. Може открехната. Открехната. Да. Открехната със сигурност. Но на мен ми е безкрайно интересно да създавам изкуство и да творя. Така че предполагам, че съм достатъчно зает с това, за да ми се налага да влизам в чужди обувки от тук насетне. Пробвах го, интересно ми беше, трудно ми беше, полезно ми беше със сигурност, но животът е кратък. Трябва да правим нещата, които са ни истински важни и приятни. Така е, Миричек. Точно така. Пропуснати години, Иве. Пропуснати години. Коя имитация никога няма да забравиш? То не мога да ги забравиш, брат. Че как да ги забравиш, като ти си циклил толкова време. Повтарял си, пял си. Помня, че Едит Пиаф ми беше много вълнуващо да я изпълнявам. Във всички други съм бил прекалено много зает с някакви детайли, нещо да не изпусна, нещо да не направя грешно. А така с Едит Пиаф някакси ми беше такова като една вълна и аз се носих просто по вълната и на течението и на емоцията и нямах време нито за детайли, нито за нищо. Другия много приятен образ ми беше, ти казваш незабравим, ама сега как ти кажа, може би Рей Чарлз ми беше много впечатляващо ми остана, защото ми е много близък, просто като аз съм израснал с тази музика, той ме е вдъхновявал. Бях много щастлив, че след много образи, които така са ми малко далеч от мен, изведнъж ми се падна нещо, което ми е толкова близо на душата. И аз също време бях много стресиран, за това, че трябва да правя тези жени, бек-вокалистките и това ми беше голяма травма. Защото бях сигурен, че няма да мога да ги направя. Добре, че там Рафи измисли да ги правя различните една по една, че поне стана малко по-весело. Стана страхотно. Беше супер яко. Направо думи нямам. Нищо общо с оригиналните бек-вокалистки, но беше забавно. Не, беше супер забавно, беше супер. А кажи ми, моля те, сега идва Васко Найденов на финала. Да. Смяташ ли, че Васко Найденов може да докосне сърцата на хората, така както ги докосна Емил Димитров в твое изпълнение? Защото там беше брилянтно, човече. Там беше... Да, ама Емил Димитров ми е много, много близък до моето звукоизвличане и моя глас, докато Васил е обратното на мене. Аз съм много меко влизам във всички неща, както Емил, така по-плавно, по-меко, докато Васил е много хард. Той винаги много твърдо влиза във всичко. И това е много различно от мене. Аз не си го избрах този образ. Майка ми и баща ми го предложиха. Както и първия, така и последния. Да, защото аз, честно ти кажа, да ме питаш, не мога да ти кажа коя песня искам да изпея, която смятам, че мога да изпея. Аз не смятам, че мога да изпея нито една чужда песня, принципно. Ако някой не ми е на тири, нали, аз да се мъча в нея, аз няма как да добия някаква убеденост, че мога да я направя. Ако не съм принуден, и пак се обърнах както първия път, така и последния към моите родители, те ми казаха, като не знаеш изпееш Васил Найденов.
с Бога моя любов, защото това е наш любим български изпълнител и това е неговата любима песен, това ще изпееш. Аз викам, ама аз не мога така да викам и толкова твърдо не мога. И той вика, баща ми вика, ето, ще се научиш. Наистина отишъл от това шоу не само да се показваш, ами да се учиш. А от Васил Найденов има какво да научиш. И е прав. О, меко казано, да. Иначе майка ти и баща ти са ти избрали и първата и последната. Да. Ма това е много яко. Не Супер. знам колко е яко. Мен ми звучи много интересно. Е. Супер. Аз съм сигурен, че ще се справиш. Ти можеш. Много толкова. Убеден съм. Какво предстои за Иво Димчев след капките? Предстои античният театър в Пловдив. Концертът ми с моята банда на 10 юни. Това е най-важното нещо, което ми предстои. На 10 юни с твоята банда В античен театър. Античен театър Пловдив. Да. Само твои песни. Кавари ще има ли? Само мои песни, никакви Само твои кавари. песни. Аз съм написал на 150 песни, ще си избера 20-30 Родихме любими си, и ще бе. си ги изпея. Да си тук на наши води си е друго. Да. Много Ай, ясно. публиката това си иска, така че моята публика си иска моите песни. Разбира се, естествено. Успех за тогава. Благодаря. И другото важно нещо е юбилейния ми концерт. Какво? Декември месец, 12 декември в зала 1 на НДК. Какво значи билетите. юбилеен? На кое? Защото там на 50 години тая година имам юбилейен концерт. Кога? На 12 декември в зала 1 на НДК. В зала 1 на НДК. Да, но те почти свършиха билетите там. Супер. Но за Пловдив има все още много билети. Заповядайте. Добре. Има ли нещо, което искаш да кажеш на някой от екипа или въобще на някой от... От екипа? Аз искам да благодаря, че ме изтърпяха. Да, така. Че ми изтърпяха, защото аз понякога съм много странен. Някой искам да се отказвам, искам да си хода. Много е странно с мене. Но ето, докарахме до финала. Аз съм тук. Ама чакай, имало ли е вариант, в който си искал да се откажеш? Има Кога? Кой вариант? винаги, като ми е трудно, като ми е тегаво, или като ми се падна някоя песен, която ми е много трудна, И какво и викаш? Чао. казвам, това не мога да го изпея, аз може би ще си хода да ви кажа. Така. Ама после се размислям и си казвам, Не се ли гави? сега ви. Така. Добре. Супер. За мен беше чест, че си тук и че си говориме. Пожелавам ти успех. Благодаря. И вярвам, че ще бъдеш щастлив с това, което правиш. Дай Боже. И моята публика да е щастлива. Дай Боже, амин. Адаш, здравей! Здрасти, Бобка. Как си? Чудесно, благодаря ти много. Има ли вълнение? Вълнение, да. Преди, може би, 2-3 епизода, сигурно и на тебе бях споменал, че не се притеснявам, а е някакво странно чувството и Рафи ми припомни. Също Рафи каза, то не е притеснение, то е вълнение. Вълнение, да. Да, вълнение е думата. Добре, сега преди финала в арената вече не се ли появи истинско притеснение, не вълнение? Или още си супер спокоен? Супер спокоен не, но наистина се вълнувам. Вълнувам се, защото ще пея пред 12 000 или повече, мисля, че са колко 15. 15. Вчера се прода, вчера мисля, че са 12. Да. Вълнувам се. Другото, което ще изпея песен, която много обичам, на артист, който много обичам и много искрено се вълнувам, наистина. Кеф, Да. Излизал ли си друг път на такава сцена? С такива размери? На толкова голяма не. А пред толкова хора? Мисля, че не съм. Не. Не си. Не. Това ще бъде страшен адреналин, нали знаеш? Да, обаче е хубаво. Естествено. Какво по-хубаво, нали? Затова се трудим в крайна сметка. Да. Значи да разбирам, че го чакаш с нетърпение. От 3 месеца го чакам. Да. А не ти ли е малко мъчно, че свършват капките? Малко ли? Много ми е мъчно дори. Много ми е мъчно и трябва да си намерим нещо, което предполагам, че не само за мен, за всички. Трябва да си намерим нещо, което така да замести този адреналин и всичките тия хубави емоции. Да. Но създадохме много приятелства, познанства, хора, с които надявам се да останем в контакт и това ще бъде много хубаво. Mm-hmm. Имаш 2 победи в капките. Да. Едната като мъж, другата като жена. Коя беше по-вълнуваща за теб? Като мъж. Защо? Защото си бях повече себе си. Не знам. Знаеш колко е смешно. Има няколко неща, които ми се случват
откакто както е започнало предаването. Смешни такива. Едното нещо е, един път взимам сина ми от училище и тръгваме заедно, аз, той и други родители пред нас, зад нас, при което той ме хваща за ръка. Това беше точно деня, след като беше свършил епизода. И той такъв дига глава и като: ти тази седмица мъж ли си или си жена? При което всичките хора се обръщат. Да. Другото нещо е, като ме срещат хора на улицата и ми казват: нали, вие сте Борис Христов от Капките, и аз казвам: да, ние сме. Да. Такива неща. Да, идеално. А има ли имитация, която си мислиш, че щеше да направиш по-добре сега? Васил Михайлов щях да я направя по-добре. Там беше наистина адреналин. Васил Михайлов, съм сигурен, че щеше да стане по-добре. Ставаше по-добре на репетиции. Не успях достатъчно да разпея песента, това е моето мнение. И за съжаление много се радвам от тази победа, обаче така не гледам видеото с голямо удоволствие, защото си спомням на репетициите как ставаше и на самата репетиция, когато се събрахме с Христо, с Гайдара. Това, друго не зная. Страшно много се радвам на имитацията си на Томи Кеш, гледам я с удоволствие. Не е ли гледаш с най-голямо удоволствие? Ами, като че ли да. Аз дори направих едно видео в своите социални мрежи с оригинала и с моето изпълнение. И там дори работата на операторите се оказа почти едно към едно. Много беше вълнуващо и много беше забавно всичко. Може би защото имаше много неща, които трябваше да се правят и беше по-лесно да ги не трябваше да се импровизира. Просто там си имаше определен танц, който при мен става много по-смешен. Другото, което е тази песен в мое изпълнение, Шазам я намира като оригиналната песен на даже може да пробваш. Оригиналната песен на Томи Кеш. А защо Елвис? Негов фен ли си? Харесваш ли го? Не съм, може би, от най-големите фенове на Елвис. Става въпрос, не съм дългогодишен фен. Елвис, както и Битълс, аз ги открих в по-късен етап от живота си. И всъщност разбрах защо са толкова големи в световната музикална история. Това, че са наистина неповторими в творчеството си, в Елвис, в начина си, колкото имитатори да има по света, той човек остава единствен. Аз не знам дали ще направя Елвис така, както може би повечето хора си представят, или както аз въобще нямам никаква идея. Още повече песента е много статична. Това не е Елвис, който... Коя песен е? Песента е Unchained Melody. Да, знам. Която всъщност не е негова песен. Какво прави Елвис ти? Can't Help Falling in Love. Да, е единствената победа, реално. Така ли? Да, спечелих вечерта. Ами, знаеш ли, без да говорим тук за победа, аз наистина се надявам, с всеки един, както ти казах, Васил Михайлов, аз не го гледам с такова удоволствие, с каквото си представях, че ще го гледам. Просто исках да остане така нещо, което си спомням и нещо, което ще бъде хубаво. Надявам се да е това. Надявам се след време, когато си пусна този запис или го пусна на сина ми, или така след време се сетя за това нещо, като го погледна да се радвам по начина, по който си представям, че ще се случи. Много хубава песен, хубав артист, докосваща песен много. Много интересен факт, че това е една от последните. Някои хора казват, че това е последната му песен, но не е така. Това е от турнето му през 1977 година. Едно от последните изпълнения на тази песен. Той е много изморен. Това може да го докараме лесно след 3 месеца в Капките. И с малко грим, може даже грим да не се налага. Така. И така. Бобка, искаш ли да спечелиш сезона Слънце? Влади. Това ще го резате, нали? Купиш ризи. Сега си го Няма да го режете. Добре. абсурд. Сега си говорих с Влади. Ще ми купиш ризи. Кой е Влади? И Влади Михайлов. Да, той е много хубаво момче. Влади Михайлов, сега си говорих с него. Тук може да му монтирате. Аз съм Асен. Бобка, извиняй, Асене. Да. Извиняй, ето виж. Вълнението. Да. Не мога да ти кажа, искам да се представя добре. Искам да се представя така, както ти споделих току-що. Искам да гледам това, което съм направил, да го гледам и да се гордея от това, че съм го направил по най-добрия начин. Че съм го направил добре. Окей. Това искам. Но искаш ли да спечелиш сезона?
Не мога да ти Ясно, че кажа. искаш да се представиш добре. Не, това е било моята цел от началото на предаването. Не. Окей, това го разбирам. Знам, че на никой не е целта Ти искаш да ти спечели. кажа, че искам да спечеля ли? Ма не, просто, не искаш толкова. просто сега, да знам, всички казвате, окей, не искаме за нас, ние това вече е печава, разбирам. Но все пак, друго е да си първи. Нали? Влади... Влади... Стига, бе! Що Влади постоянно? Приятно ми е Влади. Викайте ми Влади Захариев. Не. Влади Турбото. Разнете го това, моля ви се, Влади. Не, много ми Влади. хареса. Нищо няма да режем. Бобка. Не, много е хубаво. Кажи, Влади Турбото. кажи трендафиле. Ако искам да спечеля само заради едно единствено нещо. Да. Това е, че знам, че каузата е благотворителна и имаше няколко каузи, които аз не можах да реализирам и да помогна на няколко малки деца, които имат нужда от помощ. Не можах да им помогна чрез предаването. Това е. Влади. Извинявай много. Благодаря ти. За мен беше удоволствие. И за мен, Бобка. Късмет, Влади. И ти пожелавам от сърце много, много хубави моменти за в бъдеще. Благодаря. Благодаря от Сега ще сърце. направим един блиц. Изражете го, това много стана тъпо, бе. Два пъти да му кажа така. Точно това ни харесва. Ама защо го казваш? Защо, Влади? Поменче, здравей. Здравей, Боби. Как си? Много добре. Какъв е филинга? Какъв е филинга? Да. Усещането е уникално. Това е най-големият музикален адреналин, който ми се случва в живота 3 месеца, честно казано. Най-големия. Най-големия, При положение, смело. че си била на световни сцени. Смело мога да го кажа, че не съм се чувствала никога така през живота си, наистина. Добре, кое е по-вълнуващо? Да си на световна сцена или да си в арената, в най-голямата сцена в България, на финала на Като две капки вода? Чувството е различно, но определено капките и финала им ме вълнуват повече и наистина това е определено по-голям адреналин за мен. Добре, Не го казвам просто така, защото ми е сантиментално, защото екипа е прекрасен. Просто наистина съм много откровена с теб. Аз виждам, че вие много се обичате всички. Много. Кое много ще ще ти ми липсва липсват. най-много от формата? Кое ще ми липсва най-много? Най-много, да. Тази музикална последователност да бъдеш част от това музикално семейство. Тоест аз знам, че всеки понеделник съм с моето музикално семейство. А как избра коя песен да изпееш точно на Лили Иванова? Знаеш ли, мислех си онзи ден, че всъщност аз извадих един уникален късмет на бутона на късмета, въпреки че мои приятели казваха, че нямам късмет, нали, че ми се падат изключително трудни образи и за мен това всъщност е късмет. Аз бях Бионсе, бях Монсерат Кабае, бях Кристина Агилера, бях Шакира, мъжките образи пък изобщо няма да ги коментирам. Аз сама изненадах себе си, с тях не знаех какво да очаквам от себе си, че го нося това нещо вътре в мен. Но Лили Иванова е най-любимата ми певица и гласа, който наистина най-много ме вълнува, когато чуя. Жена, с чието творчество аз съм израснала. Освен това, песента Камино, чисто като послание, според мен е много подходяща да бъде последната песен, която аз ще изпея в този сезон на Като две капки вода. Камино означава път. Аз наистина изминах изключително дълъг път, музикален дълъг път тези 3 месеца. Всеки измина, нали? Така е. Да. Добре, кое те вълнува в финала? Вълнуваш ли се от това, че ти предстои наистина да излезеш или си притръпнала заради големите сцени, на които си била? Аз се вълнувам дори когато излизам дори пред 2 човека да излезам, пак ще се вълнувам и ще пея по същия начин, със същата тръпка и същия заряд. Никога не подценявам публиката, независимо колко е многобройна и на каква голяма сцена е. Радвам се, че имам тази тръпка, наистина. Но има сигурно разлика между световните сцени, като излезеш с Турбоби, примерно, и тук. Ами има разлика, да. Има разлика, разбира се. Първо с Турбо ние пеем в дует. Там е много притеснено, защото ако аз объркам нещо, не обърквам само собствените си изпълнения, той също зависи по някакъв начин от мен, докато сега в момента отговорността е единствено и само върху това, което аз ще покажа. Нали, зад гърба ми, не само зад гърба ми, си един огромен екип, разбира се, но отговорността я нося аз. Разбира се, има огромна разлика, но и двете неща са уникално отговорни и така
тръпка носиш ти. А знаеш колко малко неща в един момент ти носи тръпка в този живот? Не знам, аз съм безчувствен. Нямам душа, сърце. Студен съм отвътре. Но, добре, кое е най-запомнящото си за теб от този сезон? Какво най-много ще запомниш ти? Приятелската атмосфера. Наистина това първо беше нещо, което не че съм очаквала да не е приятелски, да не е готино, пък не чак толкова много. Така че това ще е нещо, което ще запомня със сигурност. Сцената, емоцията всеки понеделник, качването в асансьора и, както ти казах тук в гърлото, топка, която ми се свиваше преди да изляза на сцената. Едно такова усещане приятно ще ми остане от цялото това приключение. Щастлива ли си, че капките ще ти се сбъднаха? Уникално щастлива съм. И знаеш, има едни хора, които започват да преживяват края още преди той да е дошъл. Примерно, ако аз бях от тях, може би още на втория месец, ще си кажа, леле, то вече свършва. Но аз не съм от тези хора. Аз съм от хората, които не мислят за това, че нещо свършва, а са благодарни за това, благодарна съм за това, че ми се случило и че съм го изживяла. Да разбирам, че това ти е любимия реалити формат, да. в който си взимала участие. Да. Ти си щастлива от 1 до 10? Колкото и захаросано да звучи 20. Добре. Еми, здравей. Здравей. Как си? Студено ми е. Верно ли? Май месец, как може да е толкова студено? Еми, то е малко така тегъв и такъв. А представя си абитурентите. Да, сега наистина ще не ги бях вали. помислила за тях. Добре. Еми, ти нямаш нито една победа в шоуто. Да. Но си на първо място. Как става това? Наистина, признавам си, не съм го мислила, даже когато Геро ми каза и Рачков, Еми, ела на сцената, аз викам тия хора, защо ме викат, нали, аз не съм спечелила лайф. Наистина се учудих и не знаех, нали, за какво. Просто не съм го мислила. Ако трябва да бъда честна, не съм го мислила. Стана си по естествен път. Да, смятам, че всички участници се постараха много. Всеки се трудеше и просто в този момент, на този етап, така се случи. Не знам. Не мога да ти отговоря. Даже ми е трудно да ти отговоря. А сега, след като вече е минал някакъв етап от време... Радвам се. Да, точно. Щастлива съм. Нали? Разбира се, всеки успех ти дава... как да ти кажа? Всеки успех ти дава някакъв стимул да продължаваш. Успеха, адреналин, погалва ти егото. Кой човек не обича да бъде първи? Кой човек не обича да изкачваш стълби, да превъзмогваш себе си, да превъзмогваш някакви страхове. Смея да твърдя, че в това предаване преодолях някои мои така притеснения, би ги нарекла. Айде, не страхове, защото силна дума е страхове, но бих казала, че преодолях някакви мои притеснения, че това не мога, че онова не мога, че не мога да се справя с дадено нещо. Всичко може човек, само да каже, да се потруди, всичко може. Няма наистина тази изтъркана фраза, няма невъзможни неща. Всичко, което здрави, прави сме, имаме интелекта, имаме глас да се изразяваме, аз да пея, ние си говорихме и в подкаста, който направихме. Няма невъзможни неща. Стига да го искаш, да се потрудиш и да бъдеш подготвен. Да бъдеш подготвен, защото това е много важно. Да. И за мен в асансьора, когато влезнах, имаше някаква магия, която, не знам, някаква сила. Някой ми помагаше отгоре, не знам кой, но да, някой ми помогна. И какво по-хубаво това? Защото в много образи не се чувствах толкова сигурна. Не съм с английския, произношението не ми е перфектно. Но да, просто някаква магия се случи и се справих с някои неща. Къде е по-хубаво, къде не толкова. Какво по-хубаво от това, ако имаш една победа и тя да е на финал? Нали? В смисъл победа да спечелиш. Да. И тя да бъде на финал. Няма да лъжа никого. За мен това ще бъде един голям успех, защото аз се паднах в една група, в която
има много талантливи хора, да не ги изброявам всичките. Ясно. И Виктор е много талантлив, Иво Димчев е много талантлив, Алекс Раева, Весела Бабинова, всички по-своему участници, Борис също, кой забравям Симонка. още? Симонка също, като най-малката. Тя пее като звяр. Да, така че всеки си имаше своите силни образи, така че за мен ще бъде уникално да победя тези толкова добри мои колеги, опоненти или както искаш така ги наречи. Мгм. Добре, да пяла си пред толкова много хора. Излизала си на такава сцена. Знам, че си излизала пред много хора. Обаче сега тук е по-различно. Тук трябва да излезе Емилия, която да покаже друг човек. И Точно това е трудното. Да. Ония ден, между другото, да благодаря на много мои колеги, които ми се обаждат, постоянно ме подкрепят и Галена постоянно ме подкрепеше с нейния син Алекс. Да, точно даже днеска се чухме и тя каза: Алекс толкова се ядосва, че ти нямаш спечелен лайф. Краси Радков. Исках да ти спомена Краси Радков, защото той ми се обади и ми каза: ти като влезеш в асансьора, пулсът ти увеличава ли се? Викам: да, увеличава се десеторно. И той каза: да бе, защо? Какво става с този асансьор? Какво прави? Не знам какво прави, но наистина за първи път от толкова много години се чувствам в асансьора вътре като дете, което наистина излиза за първи път. И точно това си говорихме с Краси Радков, че и с Иван Христов също. Той също беше много силен в капките. С него така се засякахме на едно тържество и той същото ми го каза, че е в асансьора като дете. Просто се притесняваш, имаш 3 минути и трябва да покажеш какво можеш. добре, Ако нещо се изложиш, Мгм. после хейта е много голям. Зависи колко му обръщаш внимание. Всеки Има му хора и обръща хора. внимание. Сега никой не му е хубаво да чете за себе си лоши неща. Но да, стараем се да... Приемаш ли финала на капките като репетиция за твоя великолепен концерт, който предстои в арената? Финала на капките не го бъркам с моя концерт, защото Не, като пак, репетиция сега. пак няма да бъда себе си на финала. Ще бъда прекрасната Паша Христова, една млада жена, която за съжаление не е имала не е имала възможността, живота ѝ е отнет, както се казва, така много рано. И да, не е имала възможността да твори, иначе щяла да бъде един много успешен изпълнител, да не кажа и като Лили Иванова. Така че, да, за мен ще бъде удоволствие да имитирам тази жена, да влезна в нейните обувки, в нейната рокля. Кремена Халаджиан ми е направила страхотна рокля. И ще се чувствам много добре с нея. Това ще ми помогне също да направя образа по най-добрия начин. Винаги това да те направят да изглеждаш като образа, който ще имитираш, много помага. Не съм вярвала това нещо, но много помага. И пак казвам, не би го сравнила с моя концерт, защото моя концерт ще си бъда аз. Ще пея песните, които мога да пея. Ще пея песните, които хората обичат. И да, и ще бъде една моята вечер на всички мои почитатели, които от години ме подкрепят, каквото и да направя, дори да се изложа, те са били зад гърба ми, дори някой да ме обиди, те ме защитават. Това е за мен истинския фен и знам, че в арената ще бъдат само истинските ми фенове. Супер. Коя беше най-вълнуващата имитация за теб в капките? Която най-ти докосна? Най-вълнуващата? Те са много различни. Сега така на прима виста, ако трябва нещо да отговоря, честно да ти кажа, никога не си представях, че ще направя Краси Радков. Никога. Това в най-смелите си мечти. За мен това беше невъзможно.
100 кила също. Това са толкова далечни образи от мен. Даже не знам, сега като се връщам назад и като ги гледам, всичко е като някакъв сън. Не знам, даже не мога да кажа, аз ли бях това, нали? Задавам си някакви въпроси и наистина е една магия. Мъжките образи определено бяха много трудни. Наистина. Кое от участието ти в шоуто никога няма да забравиш? Ами, никога няма да забравя това усещане. Пак ще спомена и пак ще се повторя, но аз наистина върна ми се това усещане като дете, да тръпнеш за нещо, да очакваш нещо различно. Когато нещо ти се случва за първи път, ако си спомняш, нали, когато нещо в живота ти се случва за първи път, какво усещане имаш? Да. Все едно летиш, не знам, когато за първи път си излизал на дискотека или когато за първи път се влюбиш. Давам такива някакви примери, но това е усещането, което аз усещах през цялото време и никога няма да забравя. Вчера бяхме на едно събитие и точно с Иван Христов това си говорихме, че сега му е едно сиво ежедневието, миналата година всеки понеделник му е било преповдигнато, уникално чувство и те побиват тръпки. Много е хубаво човек да си причинява такива неща, защото иначе заспиваме и да сме хора. Понасяме се по течението и и забравяме инертно роботи. Да. Ставаш, правиш това, лягаш, Точно, ставаш, правиш това, лягаш. Аз бях така, между другото, нали, децата, семейството ми, работата ми в една капсула и това нещо ме събуди, за което съм изключително благодарна на Кико и на Маги Халваджиян, че аз отказах първия път и те не приеха моят отказ и ме поканиха втори път, затова им благодаря. А как ще... Сега мога да го кажа вече. Да, така е, да. А как ще продължиш според тебе да не заспиваш от тук нататък? Не знам, как ще поддържаш това, което сега се случва? То, нали знаеш... Или ще се върнеш към това, което... Ще отида още един път на капките. Мислиш ли? Не мисля. Не мисля. Втория път няма да бъде същото, най-вероятно. Или пък, не знам. В смисъл, едно нещо, докато не го пробваш, не знаеш, но... моля се живота да ми предоставя ето някакви такива шансове, някакви, както се казва, птичката да каца на рамото ми и да ми предлагат някакви неща, да идват някакви неща в живота ми и да не се страхувам да ги приемам. И да имаш очи за тях. Абсолютно, да. Или пък да се виждам в тях. Сега не се виждам да готвя, защото аз не мога да готвя, така че и където и да ме поканят, нали... Не е моето. Така че трябва и да приемаш неща, които наистина поне има малък процент, нали, да бъдеш добър. А защо избра тази песен точно за финала? Това... Има ли стратегия в избора ти на песен? Както искаме, смисъл както искаш така, или пък публиката както иска така да го приема. Аз съм българка и аз точно това казах и на последния ни лайв на Горубляне, че българската публика ми е дала на мен всичко. В смисъл, аз съм Емилия благодарение на българската публика. Аз не съм звезда в Европа, не съм звезда в Турция, в Гърция и на Балканите. И цял живот пея българска музика. Няма да избера английска песен. Избрах Уитни Хюстън, когато започвахме. За мен беше това грешка. Но исках да се предизвикам. Трябваше да избера. Не мисля, че... Не, всъщност мисля, че можех да изпея българска песен и да се представя много по-добре, отколкото... От тази гледна точка. Да. Щях да се чувствам по-комфортно. Аз избрах да не се чувствам комфортно. Сега на финала не знам дали ще направя на 100% Паша Христова. Ще дам всичко от себе си, репетирам всичко в момента, каквото зависи от мен го правя. Но просто реших да заложа на българска песен. Тя да обединява българите. И винаги в моите песни, когато правя някаква песен, винаги искам да има послание. Тая песен има голямо послание.
Огромно. Да. Огромно послание. И обединява. Така е. Съгласен Така че съм. много държах на тая песен да бъде тя и да остане тя. Имахме някакви така... да, други предложения, примерно, с моя екип, но това беше единодушно, че трябва да бъде българска песен и да бъде точно тази песен, която има огромно послание. И обожавам. Страхотна песен. Тя е красива песен и в същото време има много дълбок смисъл в текста. Да. Емилия, кога ще си почине след капките? Ще си Сега, почине ли? сега юни месец, да. Мисля, че ще имам някаква... Сега почивка не мога да кажа. Емилия не обича да почива. Аз не обичам да почивам. Аз обичам, когато съм дейна. Дори през почивките си правя зарежеш. песни. Точно с работа. Когато работиш, тогава се зарежеш. Абсолютно. Абсолютно. Аз Тоест, без работа не си окей. Не съм. Въобще. Не. Аз съм човек, който никога няма да спра да работя. Никога. Докато имам здравето си, докато се чувствам добре, дай Боже, нали? Да, никога няма да спра да работя. Благодаря ти, Еми. И аз. Скъпи приятели на Капките подкаст, благодаря ви за това, че бяхте с нас цял сезон. Това беше нашият специален епизод от Арената. Заедно с Швепс направихме така, че да ви вкараме зад кулисите на шоуто и да видите как нашите участници се подготвят за големият финал. Благодаря ви за това, че бяхте с нас този сезон и ще се видим до година. Бъдете здрави! Чао!